Ивета, ти си болен мозък. Чакай, маймуни сте вие без сърца, нямате само мразите. Да, мисля, че всички могат да си го прочитат сами. Кози набрани. Да, ние сме кози набрани. Аз си само стригана, хайде, квит сме. Ау! Хайде, лека вечер. Лека ти нощ. Лека ти нощ да спиш кос и да сънуваш клоунато. Ние гледаме този филм след малко и сме сигурно, че много ще ни е страх. Но да, но ще бъде гадно. Айде, лека. Чакай, забавно ми е да си говориш с Ивета клоуна, тъпия клоун, гаден. То. До. И до. И само ми Тук напише... ме идиот. Само ми напише то, за мунда. То ит. То, този мозък, който се се... Пак ли? Да. Не, това не беше нарочно, съдявам се. Я. Още снимаме, бе. Добре. Кажи нещо, Ивета. Здравей. Чао. Глъп. Чао.